Органите, музикален инструмент или средство за лекуване на хората. Ако искате да разберете повече, останете с мен до края на това видео. Но какво знаем за него? Органът е най-големия музикален инструмент. Първите създадени органи се появяват още през 3 век преди новата ера. Като създател на първия орган се счита гръцкият инженер Ктесибий, който е родом от Александрия. Той създава първия орган, който е бил воден или още наричан хидравлис. В миналото всички органи са използвали предимно вода, за да могат да работят. Въпреки че органът е най-големия музикален инструмент, неговото предназначение далеч не е да забавлява хората с музика, а да ги лекува чрез звук и вибрация. Благодарение на хилядите тръби и акустиката в катедралите се създава благоприятна среда за човешкия организъм. Под влиянието на звук и вибрация, нашето тяло има способността да се регенерира. Но нека да ви покажа за какво става въпрос. Тялото на всеки човек е изградено от 60 до 70% вода. Както виждате, водата образува различни форми, като всяка форма на водата отговаря на определена чистота. Нашето ДНК е изградено по абсолютно същия начин. Честотата на нашето ДНК е 432 Hz. Всяка различна честота от тази влияе негативно на нашия организъм, като променя нашето ДНК и обърква организма ни. В медицината това явление е по-известно като рак, но никой няма да ви каже, че има други методи, освен химиотерапии и скъпи лекарства, защото така нямат печалба от вас. Точно там се намесват органите и камбаните, защото те имат способността да ни излекуват. И то безплатно. И тук идва най-интересното. Как са направени тези органи и сгради? Откъде древните са знали за функцията им? И тук въпросът е следния. На кого да вярваме? На управляващите ни днес, които ни учат на история, в която допреди 200 години сме нямали ток, или на миналото и малкото останали сгради, които разкриват потенциала на много по-развита и напреднала цивилизация, която е населявала земите ни допреди няколко стотин години. Не само съм склонен да вярвам, а съм сигурен, че всичко, което ни се казва днес, е лъжа и умишлено се прикрива истината за миналото ни. Не виждате ли какво се случва около вас? Не виждате ли, че всичко, което е полезно и би помогнало на човек да бъде по-добре, се премахва умишлено или се заменя с нещо, което е скъпо и уж безвредно? Ще го кажа за пореден път. Умишлено се унищожават архитектурни паметници и сгради на културата, за да не се задават въпроси как са построени преди 1000 години. Както в наши дни в Месопотамия се рушат безценни сгради и паметници, така и цяла Европа беше разрушена умишлено по време на двете световни войни. И с риск да прозвуча скептично, най-лошото тепърва предстои.